Майко, пак тук седа и си говоря някакви работи, човек, и тя камерата пак не записва, бе. Добре, пичове, вземах тате. И както казах, след малко отиваме да купуваме джанти. Но първо трябва да си свършим работата с ГТП-то, т.е. сега отиваме да заредиме бензинче, 100 октана бензинче, да измиеме колата. 2 часа имам част на ГТП-то, в момента е 2 без 20. Аз не знам как ще успеем да свършим всичко, ама да се надяваме да успеем. Ако не, няма да миеме колата, да се надяваме да ни пуснат, защото това да е най-малкият проблем. Мене ме притеснява повече газ анализатора, отколкото това да ми измите колата с ГТП-то. Положението не е добро. Първо, не ми дадоха да снимам вътре на ГТП-то. Второ, не мина ГТП. Обаче причината този път не е, защото не изгорели газове и тъпоти газ анализатори, а ми излязаха някакви задължения по колата, което малко ме притеснява, защото имам глоби за паркиране по община. Ще пробваме пак в близко бъдеще да минем ГТП. А сега се насочваме, отиваме да купуваме джанти. Здравейте, пичове! Както може би сте видяли от тъмнела, днеска ще ходиме да купуваме джанти. Не какви да е джанти, а Борбет Е. За тези от вас, които не знаете, Борбет Е е доста рядка джанта, особено в ширините на България. 7,5J и то какъв размер? 16 бате. До момента джантите са карани на Opel Astra G, което е доста така, бих казал, неприятно, защото когато намерих обявата, доста време търсих джанти, честно да ви кажа. Доста време. Исках да купа AZF А модела, знаете ги, 16, 7,5J и така нататък, много са яки. Обаче под 800 лева в добро състояние в България абсолютно никакъв шанс да се намери тази джанта. И докато си разглеждам джанти в интернет, попаднах на една доста неугледна обява, защото беше качена просто една снимка, ама то общо взето като с Голфа. На обява въобще не ми хареса, обаче знаете, че най-добрият вариант е да ходите и да си гледате на място самия продукт. Намирам аз обявата, набирам телефона, обаждам се и от другата страна жена. Мисъл, нищо лошо за жените не искам да кажа, просто не знае какво продава. Джантите до момента са карани на Opel Astra G, което доста ме притеснява, защото, както знаете, централният отвор на Opel е 54, 5, 6 нещо, абе със сигурност е по-малко, отколкото е на Volkswagen. На Volkswagen централният отвор е 57,1. И когато й зададох въпроса, имат ли втулки джантите, момичето просто ми каза: ела да си ги гледаш, човек, защото нищо не разбира. Ние точно това ще направим. Сега отивам да взема тате и отиваме да гледаме джантите, защото са на изключително ниска цена и мисля, че това е оферта, която не мога да пропусна. Маняци, отиваме да гледаме джантите. А джантите, както може би вече казах, доста рядък модел Борбет Е, който не знае, ще ги види след малко. Проблема, както вече ви споменах, е, че джантите до сега са карани на Opel Astra, Opel Astra G. На Opel Astra и на Opel като цяло централният отвор е по-малък, отколкото на Volkswagen. Мисля, че беше 56,4 или 50, по-малък е със сигурност. На Volkswagen е 57,1. И ме притеснява, питах жената дали са карани с втулки, дали имат втулки. Тя каза: човек, нищо не разбирам. Ела да си гледаш джантите, защото вика, не мога да ти кажа абсолютно нищо. И за целта с тате сме взели шублер. Така. Да може да измерим централния отвор и да видим ще паснат ли джантите или няма да паснат. Просто сделката е супер изгодна и ако не паснат джантите и са специално правени за Opel, много ще меят. Джантите идват по принцип с гуми, обаче тия гуми са си изцяло единствено само за тази Астрата, защото са 109,5 на 50 или на 55, сега ще ги видим. Обаче със сигурност не са централния отвор, не са размера, който пасва на Голфа. И идват за перфектните 500 лева. О, да. Така, пичове, пристигнахме, сега паркирам автомобила и отиваме да гледаме джантите. Стискайте палци, защото съм мега развълнуван. Нямам търпение да ходим, да ги видим и да ги изнасям, ако разбира се са джантите, които ни трябват. В момента сме в мазето. Жената не иска да я снимаме, което е напълно нормално. Да не иска да се снима и после да излиза в интернет пространството в моите видеа. Обаче, стигнахме до джантите. И джантите са брутални. Направо не мога повярвам. Сега ще ви ги покажа. Тате ги вади една по една направо на жената мазето. И трябва да премерим централния отвор. Много е важно, защото, както казах, централният отвор на Opel е доста по-малък от този на Volkswagen. И е много притеснително, ако случайно джантите не са произведени директно за Opel, което не ми се вярва, но стискаме палци. Така, намерих едно перфектно място да оставя камерата тук в това мазе. Оставям я
И сега ще видите джантите, пичове. Направо. Ги джантите. Значи, както казах, джантите идват с гуми, които гуми не са никак лоши. Може би в последствие ще ги пусна за продажба, за да мога да купа гуми за размера, който ми трябва. Обаче джантата, бате! Както сами може би се досещате, има си забележки джантата, не е като да няма забележки, но си е 4 по 100 и е с втулки. Както може да видите, тук са втулките. Дали ще мога да изкарвам? Не, айде да не я изкарвам. Обаче всичко си е както трябва да бъде. Борбет, Made in Germany, деревъра, 7,5 J, ето 35. Просто прекрасно, прекрасно, прекрасно. Сега, тук гледам, че има баланси са лепени. Обаче отвънка има един. И както може да видите, джантата изглежда доста права. На око, разбира се. Ето тук е забележката на просто борбата го няма. И ефектите. Но това е доста поправимо. Паднала е боята, между другото. Оригинална рата. Тате, давай другите джанти да ги прегледаме. Ти какво ще кажеш? Как са на гуми? Гумата е за продажа. Гумата е за продажа. Знае какво да каже. Който иска да... О, пичове, тази джанта е в много по-добро състояние. Дори капачката си е тука, оригинална. Но леки надирания има, все пак туропотреба са. Не ги купувам чисто нови от магазина. Баланс, че има баланс, не е като да няма. Обаче няма никъде подбито по ръбовете, което е най-важното. Добре, с втулки са. Я дай шублера да го измерим. Всъщност то няма да ни трябва в момента да мериме, ама все пак. Абе, и как да измеря с шублера вътре, като той се расте? Чакай малко. Само инженери сме се събрали тук, бати. Как да измериш с шублера, като го отвориш и той пропира в джантата? Сега ще видиш. Даскала го измисля. Мислиш, че така ще стане? Горе-долу ще сме близко до истината. Да, бе. По вътрешния. Не бе. Дай. Не така. Не бе, така идва 70 нещо. Колко? Не бе, това е много 68, как ще 68. 71. Нали има втулка, как ще е на 70? Добре, пичове, значи хубавото е, че има втулки, а централният отвор излиза много повече, което от някакси за мен не е реално, но все пак е хубаво, защото махаме старите втулки, слагаме нови втулки и ги слагаме на голфа директно. Разбира се, след като ги пребладисаме направим. Аз сега отивам да говоря с жената и да ги изнасяме тия джанти от това мазе и да се прибираме вкъщи. Да видим как ще седат на голфа. Пичове, вече сме пред вкъщи. Сами може да видите в момента джантичката. Направо топа на топа и гумите са много хубави. Хубави са, не са карани. Обаче джантата, бате! Ще направим следното. Ще сложиме, дигаме голфа и ще сложиме новите джанти, защото нямам търпение да видя как ще изглежда с новите джанти просто. Развиваме гумите. Та кола на скорост ли е, бе? Май... Аз се държа от дръжката. Аз я държа, вика. Се държи за дръжката, бе. Майко! Значи... Тия ботове са бити с пистолета 100%. И сега... Зорвате. Айде, даже и крика ще му ползвам. Оригиналния. Първо, много важно правило за тези, които не знаят. Знам, че повечето от вас, които ме гледат, имате доста богата обща култура и разбирате от автомобили, но съм сигурен, че има и хора, които просто попадат на мен в момента, гледат ме и им е интересно. Да им обясня. Първо се слага крика в прага, след което се започва да се развива. Преди да сложиш крика, трябва задължително да развиеш болтовете, защото като дигнеш вече автомобила във въздуха, няма как да развиеш болтовете, защото колата може да падне от крика. Да тръгне напреде и тогава става мали. След малко ще ви покажа още един вариант за безопасност, който е от голямо значение. Хубаво е, ако имате да си подложите и дъска под крика. Най-сигурно. За да може крика си да
крика да си потъва вътре в дъската и да няма парзаляне. След като развиете болтовете, нали вече един път като сте дигнали, развивате болтовете. При развиване няма абсолютно никакво значение как ще ги развивате. При навиване има значение, защото се навиват на хикс. Оставаш винаги най-горния, да ти е удобно. Болтовете под ръка. Още нещо за безопасност. Задължително. Ама задължително. Гумата отива под автомобила. Ако падне от крика, да падне на джантата. И да имате възможност после да мушнете крик и да я вдигнете отново. Часът на истината. Върти се, бе. Да се мути на дупките. Навивате един болт отгоре, да ви държи джантата. След това насрещно на него се слага следващия болт, за да може да привере равномерно. Баш сега ще минават автомобили, бас майга. След което навивате от срещния срещу него, за да може да привере джантата към главината. Леко натягате, да е сигурно, че сте приврали джантата към главината. Връщате на първия и вече след това слагате другите два. Пълно натягане на болтовете се случва чак когато автомобилът е пуснат от крик. Гумите са 109, 555, 16 Ханкок, зимни. И ги сложих наобратно. Даже имат посока, аз съм ги сложил наобратно. Ма идеята е, че сега снимаме, защото съм изтръпнал, искам да видя как ще изглежда колата с тия джанти, не за друго. Тя няма да се кара с тия джанти. Така, сега. Тук вече като са натегнати, оп, няма нужда да се прави на звезда, на хикс или на кръст, който както иска така да му вика. Значи гумата е мека на перцел. Ама както се казва, само отдолу. Отгоре е добре. В принцип, моята идея беше да сложа и предна и задна джанта от страната на дискотеката, разбира се. Обаче, май просто ще се накефа на джантата и я свалям. И я прибирам в мазето, защото трябва да се свалят гумите, трябва да се изкури хубаво и след това да се боядиса. А цвета, който съм избрал, майко. Ама това в друго видео. Значи, маняци, до сега мерихме тук някакви работи. Вие ще кажете долу в коментарите. Първо меря от централния отвор и виждам, че има 34 см. Като свала 4 см, горе-долу ще има 2 пръста разстояние от гумата до калника. Ама тъй като ще бъде сменена и гумата с по-ниска, надявам се да падне още. А ако не, ще връщам пружините и ще взимам на 6 см. Примерно. Другия вариант е като я меря от края на джантата. Ама това пак не е май много правилно. Не знам, напишете долу в коментарите как е по-правилно да се премери, защото сега става голяма дилема, човек. Мисля, голяма дилема става какви пружини трябва да взема и колко да я смъкна. Като цяло, може би ще видя кое ще ми дойде по-изгодно. Дали да взема цял сет амортисьори с пружини или само пружини, тъй като тя са с маслени амортисьори. Те сигурно горките амортисьори не знаят на колко години са. И ако се сложат нови, ще са по-къси, което е по-важно. Пичо, от тук нататък продължаваме с работата по колата. Затова е хубаво по принцип да се абонирате за канала, да ударите палеца, да ми покажете, че това, което правя, ви харесва. Споделете го с приятел, защото също е много важно за развитието на канала и може да очаквате следващото видео. Штърки лалате! Let's go!